В това видео ще обясня всяка основна трейдинг стратегия, ще видите как работи и кога има смисъл да се използва. Ще преминем през всяка една стратегия по-отделно, ще разгледаме примери и ще обясня всяко движение. Накрая ще може да ги комбинирате в собствен подход. Започваме с Break Entry Test. Стратегията цели да улови структурно потвърдено продължение на движение, след като цената пробие ключово ниво и се върне да го тества повторно. Ако нивото задържи при ритеста, това показва реален контрол на доминиращата страна. Защо Break Entry Test работи? Защото се базира на пазарната психология и поведението на участниците. Агресивните трейдери влизат при самия брейк, а по-консервативните трейдери изчакват ритест за по-сигурен вход. Ритестът позволява по-точно влизане и по-добро съотношение риск-печалба. Break Entry Test се търгува само при ясен High Time Frame тренд или структурен пробив. Пробив на значимо ниво, не вътрешна микроструктура. Bullish Break Entry Test. Цената се движи под ясно изразен резистенс. Следва силен брейк нагоре. Цената прави ритест на пробития резистенс. Нивото действа вече като сапорт. Има реакция, Price Section сигнал. Това е възможност за лонг позиция. Bearish Break Entry Test. Цената се движи над сапорта. Следва брейк надолу. Цената се връща за ритест на нивото. Сапортът вече действа като резистенс. Цената продължава надолу, това е възможност за шорт позиция. Кога имаме валиден брейк? Когато свещта затваря ясно отвъд нивото. Пробивът е импулсивен, например имаме Large Body Candle и липсва моментален rejection. Как да разпознаем качествения ритест? Обикновено той има ясно дефиниран support и resistance, отхвърляне на цената от нивото, намален обем по време на ритест и price section потвърждение. Кога имаме лош ритест? Когато цената пробива дълбоко нивото, няма ясна реакция и нивото не се уважава. Стратегията работи най-добре когато търгуваме Long Break Entry Test във възходящ тренд, търгуваме Short Break Entry Test в нисходящ тренд и търговията по тренда повишава вероятността за успех. Чести грешки при Break Entry Test. Влизаме при брейк без да изчакаме ритест. Търгуваме на слаби нива, игнориране на по-високия таймфрейм. За какво да внимаваме? Фалшиви пробиви. Понякога цената се връща под нивата и продължава в старата си посока. Цената не винаги се връща за ритест. Ако импулсът е твърде силен, цената продължава нагоре. В такъв случай е по-добре да чакаме следващата възможност. Винаги съобразявайте стратегията си с по-голямия тренд на високите времеви рамки. Продължаваме с следващата стратегия Support и Resistance. Стратегията има за цел да идентифицира зони на ценово равновесие, в които пазарът исторически е реагирал чрез обръщане. Нивата на Support и Resistance представляват области с натрупана ликвидност, където голям брой пазарни участници са вземали решения в миналото. Пазарът помни тези зони и често реагира при повторен тест. Преди да преминем към стратегията, ще обясня какво е Support и Resistance и как да ги чертаем правилно. Какво е Support? Support е ценово ниво или по-точно зона, при която даден актив, акции, валути и крипто спира да пада и започва да се възстановява. Какво е Resistance? Resistance е ценово ниво или по-точно зона, при която цената спира да се покачва. Как правилно се чертаят Support и Resistance? Най-честата грешка е чертането на тънка линия. Пазарът рядко спира до цент или стотинка.
Вместо това използвайте инструмента Rectangle, правоъгълник, за да дефинирате ценовите зони, където цената е реагирала в миналото. Една от основните стратегии с Support и Resistance е: купуваме на Support и продаваме на Resistance. Никога не влизаме в сделка само защото цената е стигнала нивото. И винаги изчакваме реакция, като най-честите Price Action сигнали са Pin Bar, Engulfing, Strong Rejection Wicks. И никога не търгуваме Support и Resistance изолирано от контекст. Примерен лонг вход. Чакаме цената да достигне до сапорта, да имаме rejection свещи с дълги долни фитили, higher time frame да е бичи, вход след затваряне на потвърждаващата свещ, stop loss под support зоната, take profit на резистенса, като минимум 1:2 риск печалба. Примерен short вход. Чакаме цената да достигне резистенс, да имаме rejection свещи и потвърждаваща меча свещ. Higher time frame да е мечи. Най-честите грешки. Купуваме и продаваме на сляпо без потвърждение. Търговия срещу higher time frame тренда. Вход в средата на диапазон. Това беше за Support и Resistance. Сега продължаваме с EMA. EMA и как трейдерите я използват в различни стратегии. Но преди да продължим, искам да уточня, че тя е инструмент, който следва цената, а не предсказва пазара. Трейдерите я използват като филтър и потвърждение, а не като самостоятелна стратегия. Работи най-добре в комбинация с други концепции. EMA никога не трябва да бъде единствена причина за вход. Какво представлява EMA? Тя е вид пълзяща средна, която дава по-голяма тежест на най-новите цени в сравнение с SMA. Най-често използваните EMA периоди са EMA 9 и EMA 12 за краткосрочен импулс, EMA 20 и EMA 21 за краткосрочен тренд, EMA 50 за средносрочен тренд и EMA 100 и 200 за дългосрочен тренд. Защо трейдерите използват EMA? За да определят посоката на тренда и като динамични Support и Resistance. Основни стратегии с EMA. EMA като тренд филтър. Най-просто приложение. Цената е над EMA, т.е. bullish, и трейдерите търсят лонг сделки. Или цената е под EMA, т.е. bearish, и трейдерите търсят шорт сделки. Така, EMA като динамичен Support и Resistance в тренда. Цената често прави pullback към EMA, buy при ретест на EMA в възходящ тренд. Sell при ретест на EMA в нисходящ тренд. EMA crossover стратегия. Например, EMA 9 или 12 пресича EMA 21 или 50 нагоре, това е buy. EMA 9 или 12 пресича EMA 21 или 50 надолу, това е sell. Работи в трендови пазари, не в рейндж. Едни от най-ефективните комбинации са когато се комбинира EMA с Price Action. EMA определя тренда, Price Action дава входа. Чести грешки при търговия с EMA. Игнориране на по-високия таймфрейм, използване на твърде много EMA, търговия на всеки тъч на EMA. Разгледахме EMA, сега ще продължим с тренд линиите. Тренд линиите помагат на трейдерите да определят посоката на пазара и действат като динамичен Support и Resistance. Възходящата тренд линия действа като динамичен Support. Свързва последователни Higher Lows и се използва за търсене на лонг позиции. Нисходящата тренд линия свързва последователни Lower Highs, действа като динамичен Resistance и се използва за търсене на шорт позиции. Преди да продължим към стратегиите, искам да кажа, че тренд линиите не предсказват пазара.
Те го структурират и помагат на трейдерите да търгуват по тренда. Едни от основните стратегии са търговия при пробив breakout и търговия при отскок. Търговия при breakout. Когато цената пресече тренд линията и затвори от другата й страна, това често сигнализира за край на настоящия тренд и начало на нов или консолидация. Влизаме в позиция след затваряне на свеща извън линията и ретест на вече пробитата линия. Търговия при отскок. Очаква се цената да уважи линията и да се отблъсне от нея. Чакаме и свещни модели като пин-бар или енголфинг при докосването, за да потвърди отскока преди вход. При възходящ тренд влизаме лонг, когато цената докосне линията на подкрепа. При нисходящ тренд влизаме шорт при докосване на линията на съпротива. Важно е да имаме в предвид никога да не търгуваме срещу основния тренд и вход само при Price Section потвърждение. Това беше първата част от видеото с стратегиите. Ще продължим във втората част с останалите стратегии.